Здравейте, четящи! Аз съм Стаси, а вие сте с моят BookTube канал Вдъхновен от книгите. Днешното видео ще е анбоксинг или разопаковане на кутия, книжна кутия. Всъщност много съм изключително радостна да ви се похваля и да ви кажа, че за пръв път получих първата си книжна кутия на български език. Разбира се, от българи е самата инициатива. Може би вече знаете от Алекси Райс и техния BookTube канал Четат ли двама. И така, моята кутия всъщност е моят бокс. Наистина много голяма кутия, много хубава емблема имат. Много съм радостна за тази кутия, защото първата не успях да се доредя. Когато направих поръчката, всъщност 2 часа преди това бяха се изчерпали самите бройки. Сега вече си получих бокса. Днес е вторник, ще кача видеото в сряда, защото не искам да давам спойлери на тези, които все още не са си получили кутията, а са си я поръчали. И за да е пълна изненадата, ще го кача направо в сряда. И така, не знам какво има. Всъщност кутията ми пристигна вчера по куриер, но не бях вкъщи, бях на работа, смените ми бяха малко разместени тази седмица и затова нямаше как да си я взема във вторник. Обадих се на куриера, помолих го и той го изпрати до офиса на Екон. И така, сега ще отворя вече бокса. Надявам се нямате търпение, както и аз. Така, как изглежда бокс отвътре? Надявам се да не изтърва нещо. И така, ето го бокса. Това всъщност е картичката, която какво има тук. Няма да гледам. Лято от мечти се казва. Ето как изглежда. О, боже! Видях коя е книгата! Супер! Добре, тази книга исках да си я поръчам, но все още отлагах. Исках да дойде края на месеца, да видя повече отзиви, но след като видях, че всъщност Райс, мисля, че Райс, каза, че я има и че ще я прочете, и много се развълнувах. Така, хартията е жълта, невероятна, защото е лято и всъщност кутията е невероятна. Да, вижте колко е голяма. Това всъщност е сборник от разкази, 12 любовни истории под редакция на Стефани Пъркинс. Най-много се зарадвах на книгата, защото е на Касандра Клеер и Вероника Рот. Разбира се, чела съм на Вероника Рот. Тук е и това. Самото... Да, всяка кутия, всъщност, която съм виждала, си има запазена марка книгоразделител. Ето го и на Бобс, всъщност с логото на Четат ли двама и разбира се в тон, не в тон, всъщност това е Лято от мечти. И така, много съм радостна за книгата. Радвам се, че няма, бях много притеснена, че може да имам книгата. Летни дни и летни нощи. Много е красива. Така, продължаваме с следващите неща, които има в кутията. Следващото нещо е... това е гривничка! Май! Сега ще видим. Не съм много сигурна дали е гривничка или не. Сега ще ви кажа. Така. Отваряме. Малко бавно. Но все пак отваряме. Summer Book Club. Много е готино. Мисля, че е като гривничка или нещо от този сорт, защото съм виждала такива. Имам една розова, която е от Америка. И да не е гривничка, аз ще го използвам. Вижте колко е хубаво. И всъщност е в тон с хартията и в тон с книгата. А това тук... супер! Вижте какво е готино! Това мисля, че е нещо като не календарче ми... Не знам точно какво, обаче е много готино. Наистина много ми харесва. И така последния... Боже! За това си мечтаех! Добре, така. Това е... това е книжна торба. Вижте, между другото, невероятна е. Приказките карат децата да заспят, а възрастните да се събудят. Невероятна е. Не знам дали знаете, не знам дали сте гледали анбоксинг видеа на други буктюбъри.
неблагородно, а направо зверски им завиждах за това, че имат книжни торби с цитати от книги или цитати от автори или изобщо някакви цитати. И всъщност, какво аз имам в... И всъщност, много се развълнувах. Така, тези книжни торби, някои буктюбъри ги използват, или някои хора, които обичат да четат, ги използват, когато излизат. Виждала съм една буктюбърка, на която ще сложа канал, защото не си спомням нейното име, но тя е казвала, че има книжна торба, всъщност, да, нещо от сорта на книжна торба, в която освен книгата има и разни други неща, като неща за хранене, за пиене, тефтер или някакво друго средство, което да си записва неща от книгите. И аз исках такава, не знаех откъде да си взема, но много се радвам, че всъщност имах някакво предчувствие или това беше някаква моя голяма надежда да има такова нещо в кутията. И така, ретроспекция какво има в летния бобс. Да, какво има в летния бобс? Много съм радостна за тази кутия, изключително. Сега ще ви покажа всъщност какво има в бобса. Добре, това после ще си го прочета. А къде ми отиде разделителчето? То изчезна. Нищо, ще си го намерим. И така, това има в летния бокс. Или лято от мечти. Невероятно красива кутия, с невероятни неща вътре. Толкова съм радостна, че просто вече почнах да си забравям думите. Не знам дали от умора, заради дългия работен ден, или заради... Всъщност не е дълъг работен ден, но все пак... Или от вълнение, отдавам го на вълнението, но много се радвам за нещата в Бобс. Благодаря ви, Алекси Райс. Отивам да си поръчам и следващата Бобс. Училищни трепети, мисля, че се казваше, няма значение, но много се радвам всъщност за книгата и за целия Бобс. Да, благодаря ви, Алекси Райс, вие сбъднахте една наистина огромна моя мечта. Ще си поръчам и следващата кутия, а вие четящи, ако сте си поръчали кутията, може да ми оставите снимки, видеа или нещо свързано с отварянето на Бобс. Ако не сте, може да ми пишете долу в коментарите дали мислите да си поръчате Бобс, какво смятате за самия Бобс. Не дайте да бъдете с резерви, защото Бобс е уникален. Много е хубаво това, което има отвътре. Изключително радостна съм, сигурно се повтарям за 100-тен път. Ще започна в най-скоро време да си чета книгата и да си използвам останалите неща. И така, мили четящи, може би това видео е малко разбъркано от гледна точка на нещата, които говоря, но просто се превъзбудих много. Отново, благодаря ви, Алекси Райс.